Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Марио Гаврилов и ще ви предложа поредното издание на коментарът по ТВ1. Новото служебно правителство на Радев е като старото, само че е ново. Облякал се Илия, пак в тия. Единствено министърът на културата е ново лице, останалите са същите. Радев скъса и последната нишка, с която го свързваше с протестите през 2020, които поведе с вдигнатия им рук и слоганът „Мутри вън“. Не бива да се учудваме, началникът е един и политиката на кабинета ще си остане същата. Може да очакваме големи хвалби, които се разминават с реалното състояние на нещата. Може да очакваме и лавиране в подводните камъни на политиката и залитане към интересите на Кремъл. Може да очакваме, че ще се направи всичко възможно за гарантиране на интересите на Лукойл. Ако не сте запомнили имената и физиономиите на повечето министри от предишния и бъдещ служебен кабинет, не се самообвинявайте. Това е очевидно целенасочено търсен подход. Да не ги познавате. Проблемите се замитат, целта е да се работи с имиджа на президента и да се изпълняват наставленията му, заради което не трябва много-много изпълнителите да изпъкват. Трябва да са, колкото е възможно, по-тихи. Единственият, който загуби мястото си, Верислав Минеков, рязко забрави темата за Кошлуков по време на последното си министерстване. Надали е поради личностен катарзис или преосмислене, явно са му набили канчето, както се казва, по военному. Двете пратенички на Радев в СЕМ блестящо изпълниха поръката за опазването на Кошлуков и не биваше някой да внася шум в добре работещата система. Минеков обаче не се сдържа покрай конфликта в Народния театър. Дори изнесе факта, че има смущаващ договор. Пиарката Велислава Кръстева наела фирма, която се оказва на дъщеря й. Радев се срещна с недоволните от Минеков артисти, които пък са доволни от вдигането на заплатите. И Минеков отпътува. Президентът обаче не взе публично отношение по разправията, тайничко подкрепи едната страна. По същия начин се действа и с БНТ. Тайничко осигури безкрайност на блестящото управление на Кошлуков, което произвежда крайно качествени сериали и филми. Шефът на предизборния щаб на Радев, Борислав Велков, пък председателства Обществения съвет на обществената в кавички телевизия. И така се проиграва един много симпатичен управленски модел. Кадри на ДПС управляват реално, като употребяват оперативната власт, а кадри на Радев ги надзирават. И след това, как да се очудваме, че ДПС са крайно доволни от служебното правителство, както днес оповестиха. Доган харесва това. Бойко Борисов също. До някъде, защото той е максималист, но пък може да е спокоен за личното си благоденствие. Съдебна реформа няма да има, прокуратурата остава на своя пост да брани и закриля изпълнителите на схемите, за които се договорят с новия силен човек – президентът. Как се замитат проблемите и как се изкривява действителността до степен на приемлива захарност? Ето, министрите се похвалиха как като оживели храбреци от народната приказка са победили ламята на инфлацията. Аз пък ви споделих наскоро, че обективните усещания на субективния ми джоб не го възприемат баш така. И получих потвърждение от официалните данни на Евростат. Те показват нещо, което си знаехме, но Радев и министерската му флотилия премълчават. Храните в България са по-скъпи от храните в европейските страни с най-платежоспособно население. Някои основни храни са значително по-скъпи, много по-скъпи. Най-бедното население в Европейския съюз плаща болезнено повече, за да се изхрани от гражданите в по-богатите държави. За качеството по-добре да не повдигаме дума, че в момента е подходящо време за вечеря. След три неуспешни мандата за съставяне на кабинет, народните представители изпяха своята лебедова песен. И този парламент отива в историята. Председателят Вежди Рашидов постъпи много интелигентно, по-бащински мъдро. Проводи депутатите по къщите им с плакати с изображенията на 240 представители на народа. Много готино, защото е малко вероятно да са се опознали за толкова кратко време, а така ще им остане един много умилителен спомен. И винаги мога да направят бърза справка, ако някой ги запита. Ти познаваш ли го тоя, дето ти беше колега в 48-то народно събрание? И вече всички мислят за изборите. ГЕРБ са готови да влязат в ролята на гарант за съдебната реформа. Щеше да е смешно, ако не беше жалко и болезнено на наш гръб. Защото при ефективно работеща съдебна система,
първи щяха да понесат последствията и да променят статуса си на свободни граждани, лидерът им и голяма част от близките Немо. Справка – Румъния, Хърватия и други европейски страни. Където премиери и министри имат твърде малко пространство да правят анализ къде са сбъркали, че са ги хванали. Ежедневното им битие се разгръща в рамките на килията, а свободата усещат, като излязат на разходка в двора на затвора. България за 30 години няма осъден министър, защото нали, ние имаме най-почтенната политическа класа. От Продължаваме промяната и Демократична България имат основна маркетингова грижа. Как да наложат бранда си като добрите в създадената от тях двуполюсна координатна система на политиката в България? Добрите ние и лошите те. Какво остава за гражданите като наследство от този парламент? Отново се връщаме към гласуване на хартия, отново ще имаме избори, на които ще наблюдаваме дирижирано гласуване, пазаруване на избирателите, които за разлика от храните излизат доста евтино, скандали с броенето и протоколите, много недействителни гласове. Със сигурност можем да предскажем, че по-голямата част от българите са отвратени и няма да надмогнат усещането си за безсмисленост на политическия процес, като няма да гласуват. И биха изпели на изпроводяк на депутатите, които днес се връщат към обичайното си битие, прекрасната песен на контрол. И аз със сълзи на очи се моля на Бога, дано не се върнеш. Надявам се да оцените моето благородство, че само го изрецитирах без да го пея. С това ви пожелавам една приятна вечер. Ваш Марио Гаврилов.